става истински мъж. Кога? Когато спре само да говори, че е мъж и погледне действителността в очите. Когато осъзнае, че никой не е длъжен да му помага. No. Когато научи урока за действието. Че действията му и изборите му ще определят неговото бъдеще и бъдещето на семейството му. Абсолютно, да. Ако той приеме всичко това, ще спечели в живота. Много мъже просто отказват да приемат действителността, да преглътнат смачканото си его и да се подобрят. Една от основните бариери на хората е именно тяхното его. Те не са готови да го смачкат, за да могат да станат по-добри. Защото когато ставаш по-добър, ти трябва да си подложен на натиск, за да може това, което е лошо от теб да излезе и това, което е добро, всъщност да се изгради. Момчетата, а не мъжете, предпочитат да останат в блатото на самосъжалението и в това да са в ролята на жертва, но не и да направят нещо по въпроса. No, абсолютно. И ако ти не искаш да си от тези вечни момченца, погледни действителността в очите, започни да действаш, смачкай егото си и нещата ще се променят. Истинският мъж е отговорен, стабилен и храбър.